Днешният празничен спектакъл. Потопете се в приказната магия, поднесена ви от най-прекрасните артисти, които с огромна любов ще играят за вас. Децата на група Лилия. Желая ви веселие и добро настроение! Айде да си
Jak ten skacze. Ja skaczę pod sobą. Godzina
на забава. За се огурче и скитната порана. Сигурно, аз съм си коларвели. Сигурно, аз съм си коларвели. Саваничка от слънце, укройте вън. Саваничка. Цялата гора с песни огласили.